този фокус съм го нарекал променливите аса. И за този фокус ни трябва 4 аса. И зрител, в случая аз нямам зрител и затова съм взел английският речник, английско-българския речник, който ще го кръстиме Джон. Така. Нали всички знаем, че асото пика е по-различно от другите, пише името на картите, пише къде са произведени картите, но поредния номер на картите, ето тук го пише, само фокусирам. Ето го поредния номер. И така, нека да започваме. Така, както знаем, нали, за асото, пише всичко. И сега асото го даваме на Джон. Ето, че има и асото с пътия. И асото с пътия го даваме на Джон. И останаха двете аса. Асото пика и асото купа и асото каро. Тук са пиката и с пътията. Сега с едно щракване ще се опитам да размена местата на двата на картите. Така. Ето асото каро и купата. Ето пиката и с пътията. Този фокус е много лесен и сега ще ви покажа как се прави. За целта трябва да са ви, нали, ето така подредени черна-червена, черна-червена. Трябва след черната задължително има червена, може и така са подредени. Няма значение. Така. И като обръщаме картите, ето така, трябва да изтеглиме асото пика и взимаме в случая асото каро и го слагаме тук. После показваме асото с пътия, което е за него е асото купа. Показваме асото с пътия и слагаме асото купа. Ето го и го слагаме. И после правим каквото искаме, щракване, търгаме пръсти, така магия, абракадабра, каквото си искаме и става ето това. Ето това беше от мен. Обещавам ви, че и утре мога да кача някой клип с нови фокуси и това е. Довиждане.